Чакай да видя. И здравейте хора! Днеска ще снимаме видео на Бостас. Чакай. Ето, да, знам. Иване. Ето хора. И това ще бъде видеото. Надявам се да ви е харесало и ще играеме следващия път. И надявам се да ви е харесало. Чао. Така хора, чайте, че много ми забива и не ми дава. Айде. Знаете, че имам доста малки героя. Ето ми са героите. Имам какво? Трябва на мен. Видеото ми е тук! Ама в YouTube ли трябва да се качва? Ето! Ото трябва да се вкачва. Ама в YouTube... Еми така хора, нека да започваме. Я да видим с кой да играем. Бих предпочел с Биби. Айде да видим на нокаут колко съм добър. Почваме. Време да го качим! Не мога вече. Човек, много съм хайпнат. Така, чакай, започваме. Еми от първия път умрях. Така че... От доста време не съм играл Brawl Stars, но аз съм я играл преди година. И съм имал всички герои преди година. Така ли се казва за време? Аз съм ги спечелил, га бях сигурно на 5-6. А не, на 4-5. Знаете хора, аз ще качвам, моят брат вече ще качва. Не първата ни победа. Не знам. Така. Да знаете, че съм болен. Да знаете, че съм завършил градина и за това няма да ходя на градина и аз още не съм. О, супер. Какво е бе супер бе? Аз нещо. Значи така. Бих играл с... Да знаете, това ми новия скин. На Биби. На Бера. Ай, ще апгрейд. Аз много вече. Але 3 минути. Да. Чай да пия малко вода, защото търпиш. Хора, да знаете, за пръв път виждам това приложение. Аз също съм го имал на стария ми таблет. Видите ли се качва? Ела бе, убихме го, yes. И аз бе. Умирай! Браво бе, нашия! Може да аз да му кажа? Поко ме спаси! Поко ме спаси! Браво бе, наш Поко! Поко ме спаси и умря. Може да му кажа първо? Добре. Аре, двамата. Трябва да видим. Той не у нас. Изтеглихме едно приложение за качване на такова. Изтеглихме едно приложение. Изтеглихме едно приложение за закачване на видео в YouTube. Добре, ай, чао! Той нам да е отишъл на парк.
минути го заснемам това. Ваня, гледай ми видеото! Ти дори не си абониран за моя канал. Защо не ми дала? Не дала се абонирам! Що? Дай да ти покажа. Що от кампанката ми е? Чакай бе! Абонирай се, бързо! Чак... Да качваш ли? Хора, последна игра ще игра и преключваме, утре ще качвам пак. Утре ще качвам пак на друга. Добре. 5 Айде, минути. последна игра. Аре, последна игра и приключваме, утре ще снимам нещо друго. Утре ще снимам на FIFA, не знам. Имам доста игри, които мога да играм. Ще играм на Plumber с защита. Let's go, Това Let's пътава за Митик, обаче ми даде скин за Халк. Да. Аре, бе, умри, бе, дай си парите, аз пък. Айде, бе, Дай си парите. То така се вика в джичи. Ама излезем отвънка. Ще чакаме Ангел да седи от парка. Ама и Стела! Тати! Виж, това приложението. Където можеш да качваш безплатно. Ето, виж. Безплатно приложение, къде можеш да качваш видеа. Ето, виж. И то без да се мъчиш. И то без да се мъчиш да подаваш телефона и да снимаш към другия телефон. Това е по-удобно. Само че Айде, пише това на беше. английски. Ами, надявам се да ви е харесало. Абонирайте се за канала ми и ме последвайте за още такива видеа в YouTube. Ами, това беше 6 минути го заснемам. Айде, чао и до следващия път.